Здравейте, приятели! Ето тук съм пред общината. Чакам въпросната главна архитектка, голямата главна архитектка, в буквалния смисъл на думата, както и физически, така и държавнически или чиновнически. Минка Салагьорова, я чакаме. Значи 5 без 15 и да видим дали ще излезе 5 часа от тук. Може би си е тръгнала по-рано. Да я попитаме как така се скалъфват обвинения на хората, търсят документни престъпления, примерно за някакъв документ, който са изминали 10 години. Абсолютната давност е, дори и да го има, е 5 годишна. Той го няма, но дори да го има е 5 годишна. Но най-интересното е, че сега е направен. 2024 година в началото е направено тази преписка и е при въпросния голям прокурор, пак голям прокурор Георги Иванов. Същия, който на лайв, на видео му казах, че не съм доволен от решенията му и най-вероятно те веднага са се задействали, за да може, на Стоян да се изплаше, муцката да му бъде затворена и така нататък. Георги няма да стане, няма да млъкна. Ще дойде и теб ще те попитам колко политици си вкарал за корупция в най-корумпираната държава в град Петрич, защото и колко преписки е имал при тебе за Бръчков и за приближените му, а ти си ги прекратил. Да видим какво ще ми отговориш, защото след като се опитвате да търсите под вола теле, най-вероятно ще получите това. Значи, приятели, те не искат тези лайфове да спрат. Те искат да има лайфове, да ги питам, да им задавам въпроси за корупцията, да им задавам въпроси как на Минка Салагьорова, как пише в публичното пространство, че е била изгонена от предишните си работни места, тъй като общината, там където е работила, платила стотици хиляди левове. Тук нашата община е глобена 77 хиляди лева за такова. Нашата община е глобена за 77 хиляди лева за неправилния, тук нали са нерахали, какво правиха, не знам. Отделно се коментира, че трябва Петрич да върне 1,5 милиона за сграда, която уж е реставрирана. Обаче от ОЛАФ са намерили нарушение и сега трябва да върне 1,5 милиона. Да, обаче на Георги Иванов това, нали, как да ви кажа, не го интересува, че Петрич трябва да върне 1,5 милиона. Интересува го някакъв си документ никакъв, който този документ е преди 10 години, а давността, абсолютната му давност е 5 годишна. И така търсят нещо, за да може да му запушат на човек муцката. Да не говори за корупция, да не говори, че прокуратурата 20 години, 30 години не е открила нито един корумпиран прокурор в Петрич. Прокуратурата не е открила нито един човек в Петрич. Да не говорим, че общината взима милиони бюджет, а с тия милиони къде отиват, как се харчат и така нататък, и кой ще плаща глобите, като примерно тези, които са сложени 77 хиляди лева за санирането на общината, другите за 1,5 милиона европейски пари, кой ще ги връща, няма кой да отговори. И чакаме тук Минка Салагьорова дали ще излезе, има часовник, чакайте да видим. Иначе тя си е тръгнала най-вероятно по-рано. Не, има още малко време. Най-интересното от всичко е, че тя хубаво си е тръгнала, но най-добре е да се тръгне от общината. Най-добре е да се тръгне от общината, от община Петрич, защото според мене, след като тя вече от други общини така е напуснала или изгонена, не знам, пише в публичното пространство, има статии за стотици хиляди левове за нарушения,
намерени от прокуратурата, и след това на базата на това, че тя е главен архитект на град Петрич, а тук трябва да се плащат 77 000 лева, отделно 1,5 милиона за тази сграда, която е паметника там, циментовия паметник, не носи отговорност. А трябва да носи отговорност някой за тази работа. Сега дали тя, дали някой друг, но според мен главният архитект има известна, би трябвало да носи известна вина, и като човек с достоинство да стане, да си замине и да остави гражданите да не, нали, на някой по-добър архитект, по-добър главен архитект. Значи в историята на Петрич, която е както съществува този град, досега мисля, че не е имал главен архитект, което по неговото време да има такива фрапиращи глоби, наказания и връщане на милиони левове. Това е само по времето на Минка Салагьорова. Ето, става 5 часа, нея няма. Ще изчакаме още малко и ще видим. Тиве Георги Иванов, как така един път прекратявате вече образувана преписка по молба на брат ми, че от общината му търсят документи за този имот и за сградата в него, че има анонимен сигнал, и прекратявате преписката, че няма престъпление, а в един момент за същия имот, след като прекратите преписката, защото брат ми я е пуснал за набеждаване до ДАНС и образувано от главния секретар на МВР на България, и след като прекратявате на брат ми проверката за набеждаване, пак за същия имот, пак за същата сграда образувате пак за документи търсите с неистинско съдържание. Как става така? Един път прекратявате за едни и същи неща, след това на друг търсите под вола теле. И как като за апартамента на майка ми, аз като пуснах сигнал до прокуратурата и не го обжалвах, и след това пуснахме втори, аз, брат ми и сестра ми, го прекратихте, защото не съм обжалвал първия сигнал. Значи един път за нас става, че като е прекратено, не може да се образува второ и не може да се разследва, а сега тук за вас, като искате, всичко става. Ако трябва да търсиш някъде документи с неистинско съдържание, не мислиш, че трябва да си ги търсиш в документите на твоята къща. Там, къде ми вика да качвам тръби, защото трябваше да подсилиш етажите, защото ми сподели, че ти е било предписано, че трябва да се подсилят етажите на тази кооперация 4 или 5 етажа. Защо не търсиш там документни престъпления? Търси си там, може там да има, на твоята къща.